Изложбата възникна съвсем спонтанно във връзка с представенето на книгата на доктор Алека Стрезова от БАН по инициатива на доцент Кремена Раянова, заместник декан на юридическия факултет. Разглеждайки библиографията, използваната литература в така представената книга, която беше подарена и на библиотеката, решихме да потърсим в нашия фонд колко от заглавията, използвани в книгата, можем да открием. И бяхме безкрайно изненадани, че на шега и така инициатива открихме и подредихме 87 заглавия, различни енциклопедии, монографии на различни изтъкнати наши политици, дипломати, свързани с политиката и с дипломацията исторически в България. Книгата обхваща един период от възраждането до края на Първата световна война и решихме да направим една изложба, да покажем на всички заинтересовани, на читатели, на академична общност, какво е богат фонда на библиотеката, и я посветихме поради факта, че тази година стават 140 години кръглогодишни на българска дипломация, на това събитие. Книгите, подредбата, изложбата се оказа, че няма библиотека, която да се сетила, и ние сме пионери в това нещо, за което ми е така доста гордо. Подредени са много различни издания, подредения и в 23 тома една книга, монография, труд на един професор Генов от БАН, който почива 67-ма година, но той като водещ ръководител на катедра международно право в Софийския университет, юридическия факултет, осъден от Народния съд, излежал години в Софийския затвор, по време в затвора, успял да обхване от възраждането за този 40-годишен период развитието на нашата политика и дипломация. Интересното е в тези неща, мемуари и енциклопедии, начините, методите, по които се води политическия и дипломатически процес и тези отношения, официални и неофициални срещи, конгреси, начини на писане на договори, спазване на правилата за страната приемник, осигуряване на дипломатически статут и неприкосновеност, и от друга страна посланника не намеса във вътрешните работи. Подредени са и едни книги, които са като мемуари на бивши дипломати, полковници от резерва на нашето разузнаване, Петър Воденски, лично той, и Владимир Костадинов, лично те са ни ги подарили. Радваме се, че успяхме да покажем това нещо. Изложбата ни ще стои до 9 май, до Деня на Европа.